Da, și caram oala. Snimai tu câtă botă da se vine. E da? Snimai osta. Și trebuie. Значи седението е много брутален. Два на още повече. Правиш мускули? Да, тук си правя серия за цялото тяло. Фитнес. Да. Ай, свири. Ей, да не сме на сватба, бе. Оп, втора скорост. Ако ме спръч, ще ви вземат от книжката и няма да карам таксито. О, тук е чудовище павета, се усеща като Босна и Херцеговина. А павета тук не е. Тук сме такова офрол. Тук сега ще се опитам да завия. Оп, мигач, няма мигач. Е, да си напъна. Трябва да върнем на първо. Тук не може да фанеш. Я снимай, колко че си? 12. Вие ги показват 12. Да, той не мърда. Дядо ми го изключил да не е хабитока. Значи, съединител е по-твърд от спирачката. Верно е, верно. Не, не, как го фащам с две ръце. Е така е. Обаче ускорява. Е, по магистралата карах по едно време с 140. Айде бе. Да бе. Стига 140. Стига бе. Дядо ми някакъв по-полека, по-полека. Чудовищ на седалка просто. Седалката също е интересна. Да, седалката е изчанчена. Да, има някаква среда по среда. Има Даре Карло, направо е да, трета версия. Някакъв донапрение. Снимай вулана, тук е откъснат на едно място от навиване, от натягане. Е, да. Сега ще пробваме да видим един приятел, който винаги го засичам, като мина покрай него. Ще го изплашиш тази кола? Опа! Опа! Я снимай стрелката за бензина. Много яко се клати. Е, да, щото е такова. Е, това ще стопва да измига. Значи въртиш вулана, обаче колата не завива. Е, да. Е, това е. Мигачи има ли? Няма. Има, бе. Там първата ръчка. Май не се пускат с лявата ръчка. Първата ръчка са. А те са две? Да, едно за две. Едно пред друго? Да. Две. А, да. На двете страни мига. На две. Дал ги? Ей, за същия начин. Изкопирали са го от това, от американците? Ще стане много яко. Да ме спрат, да ми вземат книжката. Защо сме пили Гинес цяла нощ. Е, верно, гледай да не ни спрат. Аха, мигач, трябва да си го спреш. Да, някой път не се връща. Някой път се връща, ама много рядко. Е, тук е в ляво жива една известна синоптичка. Натали е? Да. О, ще дойдеме на гости. Е, тръгваме. Как да ви кача, ако беше? Абе, някакви хора си имаше. Ей, аре ги сгази ме. Аз не мога да спирам. Дай как спира. Някакви хора си имаме странно, ще ни гледат с тази така. Не са виждали така това. Ей, едната има уши. Такива... А, нещо на дедо ми ладата. А? Това ли казах? Нещо, да, такова го бъде. Е, те ще ги сгаза, не мога да спи. Чао да пидат. Ей, леле, бати вулана.
Бати лова! Нямам думи. Връзли си обратен за мен. Обратен? Помогна. И то до тебе. Забавляваме се, тук няма проблем. Е, как напират 180? Опа, остър звой. Това ще ти помогна. Ти що не казваш, бе, човек? Уча се сам да се справим с проблемите. Това е по-яго. Искам да сажа такова да ми е. Лада или трабант. Е, трабанта, там са вече сериозни неща. Там сигурно трябва да ти помагат още двама човека да завиваш. Чай им ръсно, така ще я дръпнеш. Ей, глей, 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 снимай тук, свет. А, мига даже. И тук седи, а? Страшно. Да, снимай дръжката къде е. Дръжката къде е, на земята. Мига, търса дръжката къде е. Снимай тук огледалото. Снимай другото огледало. А, няма огледало. Е, така е. Това какво ти е? Антирадъра? Не, това е антената е тук, дядо е качил. Защото не му се е пробило тогава купето нещо. Антена. Седалката е много интересно. Да, подскръцва. А педалите са едни и същи по големина. Да. Не. Снимай се. Си страшиш какъв. Да. Интересна истината. В интерес на истината спиращата е по-меко в съдията. Да, верно, бай.